скъпи зрители! Утрото наистина е добро, когато се събуждаме в домовете си, ставаме от топлите си легла, имаме ток, слушаме равномерното дишане на детето си, можем да изпием едно кафе, мислейки си какъв ще бъде деня ни. Всичко това бе отнето неочаквано, зловещо вчера в ранните часове на деня в съседната ни държава в Южна Турция от ужасяващо земетресение 7,8 по Рихтер. Жертвите, които сега видяхме в последните минути, са над 4900 в Южна Турция и Северна Сирия. Унищожени са сгради, колкото един немалък град, над 6000 сгради. Вчера по обяд още един трус, 7,5 по Рихтер, до унищожи още сгради и отне още животи. Страшно звучи това и колкото и да си мислим, че можем да си го представим, можем да поднесем искрените си съболезнования, мисля си, че никой от нас наистина не може да си го представи и пожелавам никога да не можем да си го представим. България беше първата държава, която изпрати хуманитарна помощ. Самолетите Спартан излетяха към Турция, първата в Европа държава. Чухме от екипа на Спартан, че там вече са кацали самолети от други държави, за да помогнат. Ще има нужда от още много помощ, за да се възстанови Турция и Сирия, а някои неща никога няма да бъдат същите. Така че огромните съболезнования на мен и на целия ни екип към всички жертви на земетресението в Турция и Сирия. Ужасяващо е това, което се случва. Ако може да кажем нещо позитивно, наистина, че светът умее да се обединява в такива моменти и да вижда трагедията без флагове, без знамена, когато се случи природно бедствие, за разлика от война. Слава Богу, няма политика. Ти каза, че България е първата реагирала страна, но замислете се кога друг път можем да кажем в едно изречение Индия и Пакистан, САЩ и Иран, държави, които воюват и нямат дипломатически връзки помежду си, обединяват в това да помогнат на Турция в момента. Над 2600 герои, така ще ги нарека, не служители, герои от цял свят, от 65 страни в момента се стичат към Турция. Вече са доставени 300 000 отдела, 25 000 семейни палатки, 40 000 легла. Имаше пократителни кадри от летището в Истанбул, препълнено, не могат да се съберат хората, 13 000 души, които нямат търпение да отидат и да помагат на място в засегнатите райони. В Сирия не по-малко страшно положението. Замислете се, че това е една страна, която през последните 11 години е в гражданска война, няма инфраструктура. В момента там има бунт на холера. Четох интервюта с сирийски лекари, които казват, че просто на вратата на болниците преценяват кой може да бъде спасен и кой, за съжаление, няма да успее да оцелее. Един лекар се грижи средно за 40-45 души. Наистина ужасно нещо. Разбира се, и български спасители, Гала ти спомена, отидоха на място и герои от планинската спасителна служба. 12 души и 5 кучета бяха изпратени. Мисля, че разполагаме с снимки. Ето ги виждаме и тези хора, които съществуват, за да можем ние да спим спокойно. И понеже имаше много разчувстваща реч ти в началото и се замислих наистина дали ние оценяваме, че можем да спим спокойно, защото ти в тези градове в Турция, тя просто има тази географска неудачност да се намира на такова място, на което ти как можеш да спиш спокойно, знаеки, че всеки един момент света ти абсолютно буквално може да рухне. Това мисля, че на летището да си няма рука. Хора, които искат да заминат, да помагат. Наистина е ужасяващо това нещо и жалкото е, че в такива моменти оценяваме, че всеки ден е страхотно щастие, защото това, което се е случило, този специално трус, който е траял 40 секунди, 7,8, специалисти казват, че се равнява на падането на 130 атомни бомби. Значи, може да си представите за какво става дума. Жоро заговори за доброволците и аз специално искам да кажа добри думи за пореден път на Българския Червен кръст, който реагира веднага. Там той е открил сметка, значи може да се помага чрез
дай сметка, работи съвместно с Червения полумесец на Турция и са готови да отворят резервите на Българския червен кръст за изпращане на помощи, така че хората могат да се позаинтересуват и могат чрез тази сметка също да окажат помощ. Само след мъничко да кажа, ще включим един човек, който не пропуска да помага не само в този момент, не пропуска да помага и по други страшни места. Пътуване, прекъснато, Лазар Радков, но след мъничко ще го включим, за да ни каже наистина как можем да се включим и да помагаме и ние. Преди това и Лука, ти ми каза... Ето това тук е точно, имаме този глобус. Ето това е района, който е засегнат от земетресението. Естествено, то се е усетило и много по в други държави, но 7 и 8, това е просто невероятно разрушителна сила. Най-силното земетресение в Европа, регистрирано, е точно 7 и 8 степени по Рихтер. Това е точно, само да кажа, на ръба на Турция и Сирия. Тук, нали? Там, да, където покажеш Южна част, Турция, да, и Северна Сирия. Да. Това 7 и 8 в Европа е в България, в Кресненското дефиле 1904 година. Просто наистина разрушителна сила. Тогава разрушенията при нас не са били толкова много, защото и строителството е друго, в началото на 20 век съвсем друго положението. Но аз наистина не мога да си представя този кошмар с това безумно силно земетресение. Ние виждаме сгради, които са съвсем нови сгради, които се сриват просто. Така че абсолютно сме безсилни с тази природна стихия. Невероятна работа. За най-голямо съжаление. В това време на годината, в този студ, тези хора са навън на улиците. Ужасна работа. Сутринта слушах при нашите колеги от сутрешния блок плачеща жена, която обяснява как чува воплите на близки, които са заринати от срутената сграда и нищо не могат да направят. Това са страшни неща. Слава Богу, има много желаещи да помогнат. Има един такъв човек, казах преди малко, ще го включим сега. Знаете, той преди години ни обедини цяла България около една прекрасна инициатива Капачки за бъдеще и всички събирахме капачки. Роми, ти си разказвала с децата си как събирате. Сега Лазар не спира да ходи по такива места и в Украина сега. Знам, че организира много хора, за да помогне в Турция. Включваме Лазар Радков сега, за да си поговорим с него. Лазаре, надявам се, че ти е включен микрофона и ще се чуваме. Добре, здравей! И аз се надявам. Добро утро. Добро утро. Кажи ми, вчера след като стана и чу какво се случва в Турция, какво беше първото нещо, което започна да правиш? Ами сега то не започнах само аз. Ние сме спасително, доброволно спасително формирование, аварийно спасяване Пловдив, аварийно спасяване София, хората от Националната асоциация на доброволците на Република България, те се организираха още от сутринта, пуснаха се списъци да се записват хора, които ще ходят, хора, които могат да си пуснат неплатен отпуск от буквално от днеска за утре. Каква екипировка, какво, що, кой може да дойде? И общо се търсиха варианти как да стигнат до Турция, до епицентъра, до местата, където има нужда от спешна помощ. Какво успяхте да организирате? Колко коли, Лазаре, с какво натоварихте тези коли и как минаха границата? Сега тези коли ще тръгнат тук в рамките на 2 часа ще тръгнат. Успях да организирам 3 пътнически буса и един товарен бус, където ще бъде натоварено всичкото оборудване. В медицински раници, те заминават спасители, заминават пожарникари. Всъщност пожарникарите се заминават с нашите колеги пожарникари, които не са заминали по линията. От доста места в страната заминаха пожарни и други спасители. Всъщност от много места от цялата държава заминават хора. Колите са натоварени с 22 или 23, трябва да видя последния списък, доброволци, 10 души са от аварийно спасяване София, аварийно спасяване Пловдив, от доброволното формирование в София, има от Благоевград,
Лазаре, какво означава доброволци? Кажи ми, тези хора обучени ли са да реагират в такава ситуация? Това е страховито земетресение. Срутени сгради. Какви са? Парамедици ли са? Хора, които каза и оборудване съответно. Какво оборудване? Могат ли да откриват хора за затрупани от сградите? Как се работи? Веднага обяснявам. Това са доброволни спасители, които са част от доброволни спасителни формирования, които са регистрирани по закона за бедствията и авариите и те действат под шапката на Главна дирекция пожарна безопасност защита на населението, т.е. под шапката на пожарната, където е, нали, преди години беше преместена и гражданска защита. Да, това са хора, които са преминали обучение, които са ходили на допълнителни курсове. Има такива, които са с опит от минали земетресения. Има си ръководители, има си екипи, хората си комуникират с радиостанции, когато, нали, понеже ме питаш, когато отидат на място, те са подчинени, те са пряко подчинени на цялата организация, което е там, и общо взето получават задачи къде, какво да правят, дали да участват в издревателни акции, дали да разчистват, дали да вадят. Но всъщност турците имат много стройна организация, те имат много добре развити спасителни служби, много добре развити подобни спасителни, доброволни спасителни формирования. В тях участват много лекари, буквално смисъл лекари от здравната система, които са обучени и за спасители. Кажи ни, може ли да е опасно за нашите хора, за екипите, които отиват там? Защото ако те питам за Украина, няма да задам този въпрос. Знам, че е опасно, знам, че могат да попаднат под обстрел, бомби. Там може ли да е опасно за нашите спасителни екипи? Сега, когато се хори на такова място, то винаги е, първо, има много пътища, които са засегнати. Второ, е зимна обстановка, температурите са около 0 градуса, има вторични трусове, така че най-дълбоки почитания и уважения за колегите, които заминават. Аз също заминаха, всъщност ще заминат съвсем скоро. Аз също ще и да отида с тях. Просто имам утре едно благотворително събитие, което е в полза пък на в полза на учениците в България. Учим ги точно с тези колеги. Събрах колеги, медици, парамедици, спасители и от декември месец ходят по училищата и учат децата на първа помощ. И общо взето аз се върнах съвсем наскоро от Украина. Там помагахме на хора в разрушени от бойните действия тела. Да. Общо взето Утре вечерта в София Лайф Клуб от 8 часа имам събитие на тема до Украина назад, където показвам много снимков материал и видео и ходя. Надявам се скоро да можем да си поговорим с теб и да ни разкажеш за тези неща. Само ми кажи, нашите екипи там, наистина е студено зимно време, къде ще бъдат настанени, къде ще остават, когато не са на терен? Да, веднага ти казвам, няма когато не са на терен. В смисъл, там за хората, те са разрушени хиляди сгради. В смисъл, за хората няма подслон, така че колегите те са подготвени, предупредени са, всеки е с палатка, всеки е с чувал за зимни условия, т.е. до минус 20-25 градуса. И те са подготвени с екипировка и психически, че ще бъдат в много тежки условия. Там през нощта температурите падат до под 0 градуса. Така. Искам да те попитам нещо. Тъй като ние говорим за Турция през цялото време, Сирия е много тежко засегната. Там могат ли да отидат наши екипи? Каква е ситуацията с Сирия? Така, давам информация, която съм получил през хора, т.е. не мога да гарантирам доколко е вярна. Но това, което научих, е, че достъпа до Сирия е много труден. Там все още са в северните райони, размирни райони, водят се военни действия и така, общо взето, търсим начин как евентуално бихме могли да помогнем и там. Знаете, много хора стартирахме благотворителни кампании за набиране на средства. Стартирахме и през Каузи.бг. Съм пуснал, Манол Пайков пусна кампания. Сега в момента си говорим с Кремена Кунева как може да направим центрове за събиране
да организираме центрове за събиране на физически помощи, т.е. места, където хората могат да дарят отдела, спални чували, палатки, термофолио, спасително термофолио и подобни също. Може би и храна е нужно и много неща ще бъдат нужни. Да, дано ще следим къде и как може да се събира. На финала мога да кажа само Господ здраве да ти дава на теб и всички хора ангажирани в те спасителни дейности. Ами в молитвите си молим се за пострадалите хора. Благодаря ти, Лазаре. Лазар е добрият пример. Ако можеш да се умножиш по 100, по 1000, по 1 милион, да има все повече такива той хора. Той се умножил едно било с великолепния син Пресиан, така че да продължава. Да продължава. Аз се замислих само за нещо, че чух, че не могат да включват спасителите телефони и въобще мобилни устройства. Трябва да е тихо. Но в тези срутени сгради най-вероятно има безкрайно много мобилни устройства, които са останали включени. Между другото, тук да вмъкна една страхотна история, едно малко момиченце, 5-годишно момиченце, да, което е било затрупано. Слава Богу, че е било с телефон. И слава Богу, че знае да пише на 5 години. Написало е добре съм и това също те са успели по този начин да го открият. Да, те имат устройства, с които регистрират дали има съответно такива устройства под земята затрупани. И най-добре е се пази абсолютна тишина, защото и най-малкият шум, най-малкият стон от някъде под развалините могат да са. Тези устройства ги смущават точно мобилните устройства, защото те улавят пулс, сърцебиене, някакви такива неща, които ако има включено мобилно устройство, пречи, а там в срутените сгради сигурно има десетки мобилни устройства. И въпреки това, ето в един случай технологията много е помогнала. Въобще социалните мрежи, аз между другото разбрах за цялата ситуация в Турция, именно социалната мрежа от Инстаграм беше първото нещо, което направих, като си отворих Инстаграма, е да прочита поста на турската писателка Елиф Шафак, която много нагледно с едно кратко клипче беше показала на какво прилича нейната мила родина и пътищата и отломките и всичко и как има затрупани хора и с една публикация за апел, за помощ и беше много разтърсващо, особено човек, чието корени са там. Друг писател беше Пауло Коелио, който имаше много сърце раздирателна снимка на детенце, изваден от руините и беше публикувал нещо, което ние многократно сме си го повтаряли и на панела и по принцип в живота, че защо трябва нещо да ни се случи неочаквано, за да си дадем сметка, че сме смъртни всъщност и животът ни е дар. В интерес на истината не забелязах много. Аз очаквах да има по-голяма вълна от популярни личности, които да алармират за това, да изразят подкрепата си. Предполагам, че първа ще се случва. Ами не знам дали е те първа, на мен също ми направи неприятно впечатление. Големите прочути холивудски звезди, които ги коментираме всеки ден, не виждам да са реагирали до сега, но в Турция и турските популярни личности, разбира се, че са така много развълнувани. И аз попаднах на много емоционален пост на много известна актриса в Турция. Тя участва в купища сериали. Бирджел Калай се казва тя. Написала е този пост, изразявайки огромната си мъка към жертвите, както в Турция, така и в Сирия. И отправя зов за помощ от всякъде, от всички страни. То 17 страни вече са се включили и помагат и мисля, че съпричастността ще става още по-голяма от тук нататък. Добре, съм просто ми ужасно тъжно за цялото това нещо, защото, както Криси спомена преди малко, за децата, които попадат в кадрите и стигат до масовите медии и няма да забравя снимката на едно детенце, което беше извадено в Сирия. Той е загубило майка си, леля си, татко му е в критично състояние в болницата и сега го гледа чичо му. И си давам сметка колко е страшно да пораснеш преждевременно. Да си само на някакви скромна 6-7 годинки и вече да трябва да си възрастен. И точно така направи ми впечатление, че колеги мои, аз опитах да се свържа с една моя колежка, не е в тази зона, на друго място работи Месоре, моя съученичка. Но се зарових и аз, като всички вас в интернет и попаднах на стати, на статуси на мои колеги, които призовават, например, на Мелиса Асли Памук, която е част от главните роли в сериала «Почукай на вратата ми».
И тя казва, баба ми не може да ходи, тя е в тази зона и някъде с моята леля са под развалините. И ако някой има някаква информация, моля ви да сподели, нямам връзка с тях. Естествено, за щастие, са ги намерили и са здрави, нали? Живи са, не знам доколко са здрави, но поне са живи. Башак Гюмил Ченоглу, също главна актриса в този сериал, пък написа един наистина много трогателен пост, в който казва, нямам никаква връзка с мама, а тя живее в района. Ако някой знае нещо, моля ви, кажете. И е... Трагедията е отвратителна. И трагедията, и всеки човек, независимо колко силен ти се струва преди това пред лицето на трагедията, просто става едно малко дете, не знам, хората, които гледат футбол, може би са го чували, един много страшен турски вратар, респектираш Вулкан Демирал, на когото имаше кадри как реве като малко дете, буквално като малко дете, призовавайки хората да помагат на страната му. Много беше емоционално това, което Дарко разказа, защото когато има трагедия, винаги има цифра. Цифра. Толкова са жертвите. Обаче всяка една от тези жертви е една страхотна лична трагедия, която изживяват всички. Да, ето аз искам да ви покажа едно нещо, което без цифри, без значение на локацията, на времето. Вижте тази снимка, която абсолютно без коментари говори страшно много. Погледнете за какво става въпрос. Това беше снимка в Ромайна. Да, невероятно. Тя дори тази снимка, трябва да сме напълно честни, не е съвсем актуална. Тя от друго казах, бедствие. Няма значение локацията, да. Няма значение времето, няма значение... Просто изразява всичко. Да. Човешката трагедия. Да. Обаче покрай тази снимка да отбележим нещо, понеже вчера в лайфа на BBC го бяха написали, да внимавате, защото като стане такава трагедия, постоянно се изсипват кадри, човек веднага ги приема, че те са актуални. Гледайте на какъв език се говори на тези видеа, виждате какви са атмосферните условия, защото често пускат от земетресението преди 10-20 години. Така, че... Аз опитвам да намеря критични. Други популярни хора, които са качили постове наистина холивудски. Холивудски няма. Като им минат емоциите от грамите, ще си качат. Сега ще видим една реклама. Продължаваме след това.